Все повече се убеждавам, че тестото, независимо дали е сладко или солено, няма нужда от дълго и агресивно месене. Отдавна се канех да направя един експеримент за козунак без месене. След като смесите всички съставки, просто разбъркайте тестото много хубаво. Оформете тестото на топка и го оставете да си почини за 40 минути. Трябваше да преместите тестото в по-голяма купа, защото първата се оказа малка. След като си почине тестото, започнете да правите разтягания и сгъвания от всички страни по начина, по който ви показвам. Отново оформете тестото на топка и го оставете да си почине. Правят се общо 3 разтягания, като всеки път тестото се оставя да си почине за 30-40 минути. Техниката при второто и третото разтягане е друга. Вземате тестото, започвате леко да издърпвате от всички краища и да подгъвате. Трябва да получите малка топка. След третото разтягане оставете тестото да втаса хубаво. От това тесто аз правя 2 малки козунака, но може да се направи и един голям. Разделям тестото на 2 половинки, а после всяка деля на 3 части. Усуквам хубаво всеки фитил и чак тогава оформям козунака. Можете да добавите и плънка в козунака, лукум, орехи, стафиди, шоколад, каквото искате. След като оформите козунаците, ги покрийте с фолио или кърпа. Оставете ги да втасат, докато отвоят обема си. Най-добре е козунакът да втасва на стайна температура. Цялата рецепта ще ви напиша подробно в описанието. А знаете ли, че тестото може да втасва и в хладилника и това даже е по-добър вариант? В описанието ще ви напиша как точно да го направите, а вие ме последвайте за още такива вкусни рецепти.